Кутията е отваряна, качеството е като ново, а цената, о да, с до 60% по-ниска. Разопаковани Creative аудиопродукти с пълна комплектация, гаранция и бърза доставка. Без компромиси, само цената е различна. Да видим, например, Creative Auto-Air Free Pro Plus серията. Водоустойчиви бежични слушалки, които са идеални и пасват на всяка глава. Както можете да видите, неразличими от нови, просто разопаковани. Цената в магазин 200 лева, в Restock BG, разопаковани и различими от нови 119. Soundbar Creative Stage SE. Сдвоява се с всичко живо с Bluetooth. В магазина цена 110 лева плюс. В Restock BG цената му стартира от 53 лева. Имаме слушалки, звукови карти, Soundbar системи, колони и други. Всички налични, всички с гаранция, всички на цени, които те карат да се усмихнеш. Creative е марка, която не прави компромис със звука, а ние с коректност и отношение. Вземи сега твоята изгодна сделка на Restock BG и побързай, защото офертите са ограничени.